табличките с скалерите, след това с мастило и така всяка година, но след успешно положено изпитание, децата могат да завършат училището, но до който ще стигнат знанията на тази. Ред след ред, година след година, децата се учили не само на четмо и писмо. Те били възпитавани в стремеж към по-висше съзнание, желание за напредък, морал и човешки ценности. Дисциплината е била безкомпромисна, а при необходимост и сурова. Добрите ученици получавали специални награди. Това са табелки с разноцветни панделки, с надписи съответно мъдър, благочинен, внимателен, прилежен. За лошите има и наказания, не само награди, за лошите са пък черните табелки, които не са толкова привлекателни, с съответните надписи: нечист, непокорен, невнимателен, ленив, лъжец, крадец. Етикетът, добър или лош, не оставал скрит зад тези 4 стени. Учениците от малки били възпитавани в това, че какъвто е човек в училище, такъв е и в живота. Отговорността за поведението и постъпките си трябва да носи винаги и навсякъде. В края на деня всяко дете си е тръгвало с получената от учителя табелка, която задължително се е носила на видно място през целия път до дома. Никой не е направил на си място. В училището е затворът. Затворът се намира под учителската катедра. Там немирникът трябва да прекарва времето на колене, като много често... Чакай, да, сещам се. Или за една царевица. И в края на деня, ако има някой в затвора, ето, направя на място след това. Едно се на място. Вижте е подобно. Наказание, но пък останалите, виждайки това наказание, си съответно си правили сметка как трябва да се държат в училище. Поредният цистит, бункър, парене, цестолениене, няма ли край? Ново Урурен Форте е синергична формула за твоето уринарно здраве с безактивни съставки. Урурен Форте подпомага възстановяването на уринарния тракт. Само това на място. Урурен Форте притежава антисептично действие и потиска развитието и прикрепянето на патогенните бактерии. Урурен Форте започва да действа от първия ден. Избери Урурен Форте. Обичаш да ти е вкусно, ще се влюбиш в Била. До 50% отстъпка на голямо разнообразие от любимите ти вкусоти. Вземи 50% отстъпка на хубави Бог Фанлет за 79 стотинки. Луканков салам амбари за орехите 180 грама за 2,99. Дай просто така. За лев 44. Била. За да се усмихваш без страх, да хапваш каквото и да е, или да стиснеш зъби, щом се наложи, трябва първо да се погрижиш Мисли за позитивно. с новата Пародонт Актив с активен бариер, който премахва бактериите, стяга венците и избелва зъбите. Пародонт Актив с активен бариер. Активен срещу пародонтит. Hey! Cheater! You cheated! No! Don't cheat it! Boo! Опитай стикерски. Тема е Тя само трябва да ги обърне. Пич, you cheated! You cheated, bro! No, you don't cheat! Стойност 50 или 100 лева. Последно поколение пробиот. Само и тия търкали са на мястото за как ако има две погледай готово. Стана трите ъгъла. Ако Ако черният ти дроб е здрав, ти също си есенциален енерджи, незаменим помощник за черния ти дроб. За да се радваш на носител си и по-гладка коса. Триплекс, иновация от нова идея. формула с кератин, колаген и омега 9.
Възстановява третираната и изтощената Пич, как го нареждаш ти? Чакай, аз спомням как се Арома Колон. Изгодните цени са в Kaufland и през уикенда. Още от четвъртък земи цяло поживотилен градус за 5,89 за килограм. И Айде да пакет много от скъпанто. 3 плюс 1 кен на Хайнекен за Това трябва да сте го. 4,29. Kaufland. Хубава седмица. За своя Неща. госпожа Цонева Две, взема четири, витамин С ако от ги е. Да, и семейството им приема витамин D през този сезон. Цветан от апартамент номер 5 наскоро научи, че цинк помага за имунитета му и антиоксиданти. Тарададам-дам. Аз съм женя на действието. Този е тук. Сега. Само можем да си представим как би се отразил този метод на възпитание в наши дни. Макар и строг, законът в Знаеш училището ли? бил създаден от учителя Неофит Рилски. Айде много Първият скъпо. правилник Това е на стоял място. на видно място, На- а по-късно поставил и основите на училищното законодателство в България. Особено популярна сред учениците била и таблицата с 15 правила за поведение. Тези правила те четели всяка неделя преди църковната служба и трябвало да бъдат стриктно изпълнявани. Насочват учениците към тяхното поведение, т.е. как Добре, трябва те да го бъдат качим в като училище. без това е. Много строго се е държал те да бъдат точни, да идват на време, да бъдат добре облечени, Много съм в смисъл скапан с тук. чисти дрехи, да не идват боси в училище. Това трябва Правилата да е. засягат и взаимоотношенията така. между децата, защото А, едно а, от правилата гласи, че а. учениците трябва да се Зеленото отнасят трябва да е от като тази братя страна. помежду си, Значи... да не отношението също към животните, да не повреждат животните, отношението към помагалата, които се намират в училище, да не късат листите, да не трошат таблите, отношението също и към Знаеш ли, по-възрастните, към никой не се родителите. намества. Изключително ценна е тази таблица. Вижте, група Габрово, да бъде браниран, да бъде популяризиран като I'm the cheater. Няма да кажа как се го направим, просто да читам. Така, да направим някоя формулка. Ами, ето тук. Карнавал има нова тема, разбира се, характерното за българския карнавал е, че той е изключително... Всяко е си е на място. Ей, тия са си на мястото. Тези... Кое друго си е на мястото? Еми, никое друго. Колко забавно просто. Ей! Най-смешните, най-болезнените включително новини от буквално последните месеци, последната година, илюстрирани в формата на Лата наредих червено призори. карикатури, движещи се. Ой, които наричат really? карнавални картини. Ей! По традиция, Ей! кулминацията на карнавала е именно жестът, с който кметът на града отрязва опашката на котката. Така всяка година Габрово... Actually, наистина ли му отрязва главата? А на останалия свят ще има какво да учи. Колко верни са думите на писателя сатирик Радой Ради, който отбелязва, че Така, габровските това са жители на и място. хитро са в състояние да разсмеят цялото човечество. Изобщо, смехът си остава най-стабилната валута през вековете. Не тръгвай без нея на път. Тези думи са част от предговора към сборника Габровски шеги. Това се на мястото? Жълтата книжка с достъпен Окей. и приеман по целия свят хумор има вече 44 издания на 20 Ей, езика. и те трите не са си на местата, Мотото мами, "Светът е много оцелял, късно. защото се е смял", се провежда и международното Който се е смял, биенале на не хумор и се- сатира. На всеки 2 години Мой човек Габрово после. представя Чакай. сатиричните изкуства от цял свят. Карикатура, живопис, скулптура, Добре, това се е на фотография, място. литература. И всичко друго естествено. Не! Които се Не! откроява най-хипердивия политически хумор. Политическата сатира е... Така, наредих отново един цвят, който е топът синьо.
Гимназията е било едно много важно място за среща на карикатури. И аз не мога да спра. Разбира се, било е, така да кажем, имало е неписани правила, какво е позволено и какво не е. Но въпреки това, за много карикатуристи, особено тези, които идват Кръстю, от кръстю. средата на съветските Мама мия, Марчело, Каро, Юлю, Хако, Тодорова. Кую, Хако, Тодорова. Я. От друга страна, Йо-йо. Смехът няма нужда от Шепшун. Орлово око от BTV. Уверени сме в качеството на нашите плодове и зеленчуци, защото в Kaufland следим качеството отблизо. Искаш качествени плодове и зеленчуци? Получаваш качествени плодове и зеленчуци в Kaufland. Хубава седмица! Имате ли често надуване на коремни болки, сподуване и газове? Запек или диария? Страдате ли от постоянен чревен дискомфорт? Контролирайте синдрома на раздразненото черво с Стомахон. Стомахон се прилага за бързо облегчение на болезнени симптоми като подуване, коремна болка, газове, запек и диария. Толкова мръсно. Сомат. Открийте Сомат Excel